Драги зрители, добър ден на тези от вас, които не са така попаднали на нашата програма и първата и част. Но тук искам да ви кажа, че можете вече от май месец насам, телевизия СКАТ е изведена, тези предавания специално, които са тематични, са изведени в YouTube. И там, като натиснете Нови хоризонти и СКАТ, и ще попаднете на някои от предаванията. Ако потърсите малко и сложите заглавието на предаването, и сложите Женьшен, ще излезе и в YouTube директно и първата част на предаването. Така че не съжалявайте, ако сте пропуснали от някои от тези предавания. Аз преди малко, преди да вляза в студиото, имах разговор с един човек, който идва от Ловешко. И той така изрази задоволството си от срещата и от това, което му казаха, какво да прави. Аз, за съжаление, сега заради COVID-епидемията не мога да хода. Преди ходих много из страната да се срещам с зрители, които, нали, групи от зрители, които имаха интерес. Сега не можем да го правим, но като говорим за COVID, да ви кажа, драги зрители, още май месец се обяви, че през втората половина на август ще започне производството на ваксина. И да ви кажа, че това ще стане. Аз следя, знаете, и друг път е ставало дума, че гледам много така чуждестранни източници. В момента се правят вече последните проби на една от двете английски фирми, която ще произвежда коронавирус на ваксина. Тя прави опити с 10 000 бразилци, които трябва да превършат до края на този месец и през август започват производството. Предполагам, че трябва да минат поне 2-3 месеца, нали, за това да видят какво става с тия 10 000 души. Другата компания пък, английската, тя започва след 25 юли с 30 000 души започва опит. 30 000 души, това е един сериозен опит, нали, от който ще получат. Значи аз мисля, че първите ваксини ще започнат да бъдат поставени на най-нуждаещи се, най-възрастните хора, болни с хронични заболявания още в края на ноември, началото на декември. Така че всичко това ще отмине и аз съм уверен в това, че човечеството отиде много напред, науката отиде много напред и тя много бързо се справя вече с включително такива проблеми. И така, нека да си продължим ние обаче по нашата тема. Нашата тема е свързана с едно растение женьшен, което другото му название е панацея. И по тази причина изразих така желанието си да подготвя едно предаване и да ви въведа, така да се каже, в този бизнес, който за радост имаме и много сериозни партньори, заинтересовайте се. Аз не мога да правя реклама, естествено, но в Южнокорейското посолство попитайте за господин Парк и там ще ви насочат. Той ще се срещне с удоволствие с тези, които искат да се занимават с производство на женьшен, защото Корея си е поставила задача да създаде в България условия и възможности примерно за 5000 декара женьшен да бъде произвеждан. Нека да покажем сега таблица 1 и да продължим по нашата, така да се каже, задача да въведа постепенно в производството, отглеждането на женьшен. И зрителите, които ни бяха в първата част, нека да погледнат, нали, какви условия са необходими за кисела почва, климата трябва да е континентален, да има зима хубава в районите, където са отглежда женьшена. Видяхме и какви са цените, ориентировъчни, това са изкупни цени, драги зрители, на едро, това не са на дребно, цени, които корейските, така общо взето, партньори в това начинание обещават. И сега отиваме вече към това да ви покажа. Айде нека да погледнем покритие номер 2, за да видите как върви изобщо технологията по засяването и за съответно отглеждането на женьшен. Ето, вижте, драги зрители, това е един филм взет от интернет, където виждате по самия цвят на почвата, тя се личи, че е горска и наоколо има хълмове също. Това са семената,
с които се засява, но те нямат... Ето, това е вида на семената, с които се засяват площите, но сеенето самото става на ръка. Няма така общо взето автоматично. Вижте тези машини, между другото, те ги предлагат корейците си. Човек, който тръгне да се занимава с женшен, може да вземе. Те се поставят и се сеят точно на определени разстояния едно от друго семената, на определени разстояния между отделните редове и на определена дълбочина. И това всичкото не е тук така, драги зрители. Много е важно да се спазват условията. След което се покриват с слама или пък се покриват с листа, с шума. Препоръчва се също с шума. В първата част показахме на зрителите това покритие, което е най-скъпото всъщност в отглеждането на женшен. И тук виждате вече и една малко по-различна система. Ето ги и самите растения с цветовете. Виждате, това са семената. Те са едни такива червени, като бобчета изглеждат, но след обелване, съответно, са бледо-жълти. Съхранението им е много така специфично. И основната ръчна работа, която се прави в тези 4 години, казах вече, че минимум 4 години трябва да отглеждате това растение, за да получите корени, които да са с, така да се каже, търговски вид. Ето и вече ваденето, как най-накрая ще видите машината, какво представлява. Тя не е някаква сложна машина, при която се вади, се вадят корените. Това са и корените на женшен. Казахме вече, че изкупната цена на килограм сушени корени е между 50 и 60 лева, а добива, който се получава от декар, е минимум, така поне казват корейските партньори, а и в интернет, ако отворите, аз поне отворих сайта на един университет в Съединените щати, за да се увери, че това, което ви казваме така, максимум е 250 кг сухо вещество, което се получава. Женшена е растение с много така силни, чувстващи се фармацевтични свойства и се използва като едно като чай, традиционен чай, който се пие, като хапчета, също се правят отвари от женшен, продава се в опаковки, общо взето от най-хубавия женшен, казахме този, който е американския, дивия женшен, се продава на цена около 60 долара на опаковка от 125 грама. А корейският се продава на около 40 долара за опаковка. Корейският, нека да видим сега снимка 3, като говорим за корейски женшен. Драги зрители, аз ви показвам само да имате предвид качеството на корейския женшен. Той се различава много ясно по цвета си. Това са корените от женшен, които тези 4 коренчета, като ги изсушите, но те няма да дадат 125 грама, поне трябва да бъдат, защото сухите са много леки, поне трябва да бъдат едно 30-40 коренчета, за да станат 125 грама. Нормални, разбира се. За да видите, че благодаря, че той е особен. А истинският, нормалният, който и вие по всяка вероятност ще произведете, е белия женшен и той е много по-евтин от корейски и американски. Аз не вярвам корейците. Пък, Бог знае. Може и да се съгласят, но мисля, че няма да се съгласят да изнесат това си толкова ценно производство за техните фермери. Също и в Съединените щати казах в първата част, че се има федерален закон за това. Така, нека да покажем сега покритие 3. За да видите, драги зрители, в това покритие пък как се така третира женшена. Това са двама американски собственици на най-голямата компания в Съединените щати, няма да ги кажа името, за да не е реклама, които произвеждат див женшен.
Също и култивиран, естествено. Те не могат да имат само див, но те са хора, които имат и са се направили, казват самите собственици, започнали от 5 декара, за да стигнат сега 5000 декара производство. Вижте, миенето е много важен процес. Много важен процес. Съответно, съхранението. Аз ще ви въведа после в някои подробности. Ето вече тук слагат женшена за сушение. Той трябва да бъде обръщан. Имайте предвид по време на сушението си. Трябва да бъде обръщан непрекъснато, да се получи хубавия жълт цвят на този див американски женшен, за да може да бъде и съответно продаван на много високата цена, която аз споменах. Американският женшен, драги зрители, се продава на цени около 600 долара за килограм. Но сушеният женшен, който се получава на тази цена от декар, е около 30 килограма. Не е много, обаче 600 долара е добра цена, според мене, на женшен, който, разбира се, това е цена не на едро, тя е на дребно. И в тази връзка искам да ви кажа следното. Много е така специфично отглеждането на женшена, защото той изисква още при самото му засяване, изисква една определена влажност на почвата. Веднага след това той трябва да бъде покрит с влажна шума. И има различни типови шуми, които се използват от дъб, от бряст, от бук и от други. Има едно растение, има едно дърво, което расте само в Съединените щати. Него няма да ви казвам, но то неговите листа били най-подходящи ми, естествено, защото те са естествените листа, под които расте женшена. И след като вие ги засеете, трябва да се внимава много за това, да не се преувлажни. Той не иска много вода, но не иска и да изсъхне. Изсъхне ли, не става работа. Трябва да е си една такава влажност да се поддържа на сянка, казахме, от 70 до 90 градуса. Това процента трябва да е затъмнението. Включително и страни се слагат прегради, за да се осигури едно сенчесто, сенчест климат, микроклимат вътре, където се отглежда култивирания женшен. Ние говорим за култивиран женшен, който е, дето се казва, в най-долното равнище, най-низкото ценово, но пак ви казвам и повтарям. Нека да покажем таблица 1. Този култивиран женшен, драги зрители, имаме уверението от корейската страна, нали, човека дойде в Народното събрание от посолството, господин Парк, че ще бъде изкупуван, и то с договори, обвързващи на цена 50-60 лева на килограм. Така че инвестицията, която трябва да направите, драги зрители, тя е сложена най-отдолу. Виждате, че е 6000 лева, но 6000 лева, драги зрители, това е минималната цена, която може да бъдем така склонни да оценим, сигурно ще струва повече. Сигурно ще струва повече, защото цената в нея се формира най-много от това покритие, което дава, изкуственото покритие, което дава и гаранция, че вашите насъждения ще бъдат на подходящи условия. Благодаря за таблицата. Искам да ви кажа, драги зрители, че от сега още тези, които вече има няколко, казах, хора, които са започнали и са засяли първите си, доколкото знам, няколко души са засяли вече площи. Други се канят да направят, но трябва да има още от сега, от самото начало, едно добро обединение, за да може това цялото обединение да направи това, което направиха местните инициативни групи. Трябва да се поздравим с това, че благодарение на помощта на местните инициативни групи, тук искам да споменаваме това господин Спасовски, който е един от сторонниците да се развиват местните инициативни групи. В петък
моята лично скромна и още няколко депутати от Обединени патриоти внесохме закон, който прави така, че процесът с българските местни инициативни групи, с техните, така да се каже, условия за работа, с устойчивостта си, нещата се слагат на законова основа, с съответното финансиране многофондово, с съответното по-експедитивно приемане на, на съответните програми за местно развитие. В тази връзка искам да ви кажа, че един от начините да получите средства, за да се занимавате с женщин, е в местните инициативни групи, където ако внесете проект, имате много по-голям шанс да получите финансиране, отколкото да чакате национална субсидия. Въпреки че тези лечебни растения, както плодовете и зеленчуците, както и животновъдството, ще останат траен приоритет в развитието на нашата земеделие по-нататъка. И вие ще може да се надявате на средства. Но, казвам ви, обединявайте се от сега, търсете се кои сте, къде сте, за да може да направите системата, както е в Съединените щати. Сертифицирани от Националната агенция и не само от Националната, те имат USAID, една организация, която е международна и се занимава с, така да се каже, опазването на американските интереси по света, каквито и да са те. Да имаме същия този закон, който да направи тези, които тръгнат и се занимават с производство на женшен, да бъдат защитени. Да не може Сурюполи да прави и да представя женшен от България. Стигнали са до там, драги зрители, в Америка, че на опаковката, която вие изкупувате, казваме 125 грама, се продават за $60. А на опаковката има код. С този код вие с телефонно приложение може да проверите дали този код отговаря и е в банката на сертифицираните производители на продукти от женшен в САЩ. Има строги разпоредби там. Примерно забелязах, че в един от щатите, който е тръгнал да прави женшен, се има даже разпоредба, която не разрешава продажби в другите щати от този щат. Защото ще им подби цените. Единствено може да изнася в чужбина и само в собствения си щат има право, но заедно с останалите да продава. Но няма право да продава в другите щати. И затова нека да минем и на... исках да ви покажа снимка номер 3. Да видите, с което се ориентираме към приключване. Това е корейския женшен, който се надявам, че можем да пробием да го правим в България, който ще е много така ще даде голям импулс на всички, които се занимават. И сега снимка номер 1, за да видите другия женшен, за който говорихме по време на предаването, който е традиционния. Ето го, този е. Такъв е видът му. Благодаря за тези снимки. И сега, накрая, драги зрители, тъй като вече времето ни изтича в заключение, искам да ви кажа няколко думи, а те са свързани с това, че аз ви показвам, както предния път, нали, в предишното предаване, сега е в това, след това, следващото предаване, смятам пък да го ориентирам към Чесън. Той ще е по-достъпен, но не тръгвайте с големи амбиции. Колко? 5 от декар се вземало по 200 кг, пък килограма струвало 50 лева, 10 000 лева от декар. Тръгвам аз, правя 50, правя 100 декара. Аз ставам богат. Не. Не го правете това. Тръгнете постепенно с едно поле, да видите как ще върви, защото при него има всичките болести характерни за картофи, за кореноплодни, има и за листни болести, всякакви, пожълтяване, изсъхване, така че не е толкова просто. Трябва да имате достатъчно търпение, но е нещо добро. И най-важното, подходящи са в България условията за производство на женшен. Желая ви успех, тези от вас, които искат още веднъж да видят предаването, да погледнат в интернет, да напишат на български език. Нови хоризонти, скат.
Благодаря за вниманието. До следващата неделя.